Отчета беше качен на страницата на електронната страница на Общински съвет. Предполагам, че всички сте запознали. Това не е мой отчет, това е нашия отчет за свършената от нас работа. Този път съм избягал от сухите цифри, както през последните 4 и още 4 години. Предполагам, че така ще бъде по-разбираемо и за жителите на нашата община. Искам само да маркирам с няколко думи. Мисля, че Общинският съвет работи добре. В няколко малки изречения тук се крият много важни неща. Заседанията на Общинския съвет се откриваха и провеждаха при значителен кворум и участие на общинските съветници. Ние всъщност нямаме провалено заседание на Общинския съвет, а също се отнася и за заседанията на постоянните комисии поради отсъствие на съветници. Това смятам, че е едно много голямо достоинство на този Общински съвет, защото като член на контролния съвет на Националното сдружение на общините, на председателите на общински съвети, съм се наслушал на съвети, в които противодействието е толкова голямо, че дори се провалят сесии и заседания на комисиите. В този смисъл считам, че нашия съвет работи много, много добре. Много са важните неща. Госпожа Гинка Щерева, омбудсман, тя знае колко избрахме за пореден мандат, тя знае колко малко омбудсмани има в общините в Република България. Това си е наистина наша заслуга, да продължаваме да имаме омбудсман. Надявам се, че в следващия мандат, може би на този омбудсман трябва малко и да му помогнем и финансово, и да му се назначи някакъв сътрудник и така. Почетните ни граждани Едро Едрев, Теню Попминчев, Христо Карастоянов и Старозагорския митрополит Киприан, считам, че няма нужда от коментар, все доказани личности, единодушно бяха гласувани. За 4 години само си помислете с колко градове се побратимихме. Джунангу, Сеул, Южна Корея, Блида, Алжир, Кацаго, Сан Марино, Италия, Дидимотика, Гърция. Наистина Казанлък е един много желан град за побратимяване и когато с колегите, председатели и с кметовете на Националното сдружение на общините си говорим, те са безкрайно изненадани колко много побратимени градове имаме. Някои от градовете имат по 1-2 града побратими и дори някои от тях не са си разменили визити. Считам, че тази тенденция, която постоянно изписвам за свободна комуникация на постоянните комисии с докладчиците, също е факт. Знаете, че винаги може да извикате заместник мед, главен архитект или който си пожелаем, за да дава точни обяснения по някои въпроси. И общинска администрация никога не се е крила от въпроси, на които трябва да отговаря. Тенденцията с прокуратурата. Не можем да го отречем, той е факт. Доста от нашите наредби бяха атакувани. Някои от текстовете. Защо? Защото гледах, че има наредби, които са от преди 2000-та година приети. Няма как да съответстват 19 години по-късно на актуалното законодателство. В тая връзка съм споменавал пред вас, че Закона за местното самоуправление и местната администрация въвежда едно задължение на всички общински съвети в следващия мандат в 6-месечен срок от полагане на клетвата всички нормативни актове да бъдат въведени в съответствие с действащите закони в България. Това нямам точна идея как трябва да стане. Най-вероятно трябва да се наеме един адвокат или някакъв колектив, който да прегледа всички тия наредби и най-накрая те да съответстват в всичките си текстове на действащите закони. Както съм се опитал да формирам основните направления, в които сме работили, видях, че и господин Шиков също беше изказал в една статия задоволството си от 4-те устройствени плана, които ние притежаваме и които действително много, много малко общини притежават. Това е един огромен труд, който започна дори и в предния мандат, с проучване, проектиране и една много, много дълга поредица от действия, които сега в момента изглежда, че все едно наготово са дошли, а те не са дошли наготово. Само хората в тая област, които са специалисти, знаят какво е да имаш устройствен план на града, на общината, на забележителностите и така.
Договора с оперативна програма Региони в растеж ни нареди, често го споменавам пред колегите, сред 39-те големи общини в Република България, директни получатели на европейско финансиране. Когато започна състезанието за тези европейски средства, общините бяха оценявани по определени критерии и да, ние сме сред 39-те отличници. Много трудно го привеждаме това на нашите гости, когато дойдат и като им кажем, ние сме отличници и те се чуят какво означава това, да му мислят преводачите. Кулата е крайречен. Само за 4 години два водопровода, които, както казваха населението от тия места, бяхме забравени от Бога, получиха си канализационната мрежа. По националната програма енергийна ефективност в Казанлък се санираха 19 жилища. Тук нашата дейност не е пряка, нашия принос, но в крайна сметка администрацията имаше голяма заслуга за това да се обработят на време всички постъпили заявления, да бъдат представени и одобрени за финансиране. За съжаление, като бях на посещение на колегата в Благоевград, разбрах, че там някаква цифра от рода на 200 или 300 блока, не знам как да го коментирам, започнали са още в предния мандат, санирали са целия си град, така че 19 дали са много или са малко, не мога да преценя. Техническият колеж в Казанлък, колкото и да изглежда извън темата на Общинския съвет, отново голяма част от хората от Арсенал специално, аз самия, сме били ангажирани в тая цялата работа, то беше едно голямо тичане, то беше обиране, то в Габрово ни пречиха известни професори, известни политици, опитваха се този технически колеж да не ни позволят да го имаме. Факт е, беше много трудно. Сега изглежда лесно, но тия, които участваха, специално колегите от експерти, знаят как се създаде този технически колеж. Кухнята майка, когато я направихме преди 4 години, в началото, съвсем в началото на този мандат, ми направи впечатление, че тогава през 2016 година реализираната икономия от местния бюджет е била 900 000 лева. Това е една наистина страхотна цифра. Доказа се във времето, че това е едно безкрайно добро решение. Отделен е въпросът, че някои родители имаха претенции към качеството на храната. После пък се оказа, че претенциите им всъщност децата им не харесват храната, защото тя е здравословна. Като няма сол, не я харесват, не искат да ядат. Всеки родител трябва да се прецени как да се възпитава децата. Социалните услуги са една сфера, която е присъствала във всяко наше заседание. Когато събрахме сумата, парите, които са вложени в тази социална сфера, повече от 1 милион лева за 4 години, смятам, че няма какво да говорим. Всякакви центрове, деца и родители, обществена подкрепа, дъга на толерантност. Ако не ги четете, даже не може и да ги запомните, защото те наистина са страшно много. Реставрацията на културното и археологическо наследство. Хиловеция и грифоните. Две тракийски могили, поредните в този мандат. 2 милиона и 770 хиляди лева са вложени. Супер постижение. Във връзка с тия тракийски могили е и последния проект, по който кандидатстваме и който, доколкото разбрах от администрацията, сме първи поред и най-вероятно първи ще получим средствата, Светът на траките. В него ще получим около 6 милиона европейско финансиране и около 2 милиона ще съфинансираме ние от общината. По този начин ще получим един напълно завършен туристически продукт. Аз се повтарям тая велоалея, която наистина ще даде на града ни изход към планината и едно безопасно предвижване от Казанлък до Шипка, до Бузулджа и за всички, които обичат да карат колело, да тичат, а както се оказа на велоалеята до Енина, който се е качвал с колело, знае, че там тичат, там се разхождат кучетата, дори майки с колички се разхождат по тая велоалея. Тя стана тясна. Интегрирания градски транспорт 3 690 000 лева безвъзмезно.
7-те електробуса, спирките, които предстоят да бъдат изградени. Видяхме вече централната градска част от колелото към Арсенал до центъра. Също по тази програма беше изградено. Електробусите, за съжаление, са обжалвани. Да се надяваме, че в следващата година Казанлък ще се получи електробусите най-накрая. Както сте забелязали, за мен най-важното е какво предстои, какво сме почти завършили, какво предстои да бъде изпълнено, въпреки че не можем да го отчетем в рамките на този мандат и по-скоро на това заседание. Както преди няколко месеца написах в тържествената сесия, че предстои пълната реконструкция на ЖП надлеза Арсенал. Действително се оказах прав. В момента изпълнителят е избран и всеки момент ще започне. 2,5 милиона ще бъдат вложени, половината от АПИ, половината от правителството. Една страхотна тапа, която се образува в нашия град. Трябва да сме готови да изтърпим 5-6 месеца, в крайна сметка е за нещо добро. Ще минаваме по околовръстното, кой от където намери. Важното е накрая да имаме един мост, който в следващите 40-50 години никой няма да мисли за него, няма да финансираме и ще можем да мислим за нещо много по-важно. Налично е подписано споразумение, което винаги остава някъде в страни. С АПИ, с проект на готовност, 1 млн. 800 хиляди за изграждане на пътен възел, околовръстен път, село Овошник. Аз смятам, че това наистина ще отпуши града от юг в тая промишлена зона, защото там е наистина голямата тапа. Всички сте минали, всички знаете за какво става въпрос. Отчуждителната процедура е приключила, така че свършено е много. Имаме проект, отчуждени са имотите, просто очакваме тая година, следващата всъщност, да бъде включено в проект, тая сума да бъде заложена в бюджета на АПИ. Възстановяване на пътя Казанлък и язовир Копринка. Това нещо го говорихме. За съжаление, моста над Арсенал, към Арсенал надлеза касае повече хора и в този смисъл наистина се оказа приоритет. Затова, дай Боже, като изградим този пътен възел и към Овошник и най-накрая да можем да помислим и за периферията, да възстановим този път до язовира и да отпушим града на запад, за да може наистина хората да ходят и да почиват на язовира. И още един интересен, като последно изречение, тук е посочен факт. Това е възникването на индустриалната зона. Знаете колко решения приехме в тая връзка. Индустриалната зона вече има избран управител. Той е част от дневния ред. И най-добрата новина е, че вече имаме много сериозен инвеститорски интерес към тая зона. Смятам, че ако в най-кратки срокове при учредяване на зоната успеем да привлечем един истински инвеститор, то останалите ще дойдат веднага. Най-труден ще бъде първия, така че да стискаме палци на индустриалната зона да се развие. Както съм говорил с госпожа Коева, идеята е в първоначалния парцел, те са два, да бъде изграден първоначалния парцел от около 50 декара, ако не се лъжа, да бъдат разделени на около 5 имота по 10 декара и така да привлечем примерно първите 5 инвеститора. След това ще присъединим и другия терен, който е наличен и живот и здраве, десетина големи, сериозни работещи фирми. Естествено не като Арсенал, а фирми с по 200, 300 до 500 човека. Както съм я написал в доклада, наистина искам да благодаря на всички, които са част от този общински съвет. Тези, които са ни подкрепили по-явно, е ясно, че съм им благодарен лично. На колегите от опозицията, която беше малобройна в този мандат, искам също да им благодаря за това, че участваха. Колеги, никой от вас не си позволи да стане и да си тръгне, за да блокира работа на Общинския съвет или на комисиите. Имали сте такива възможности, говорили сме в председателския съвет дори. Когато сме били на ръба на кворума, звънили сме на някой по телефона, е потвърждавал и никой не си е позволил, нали, да се заеде и да се хване толкова надребно, така че в този смисъл също и на вас благодаря за коректното поведение.